Здравейте, Здравейте, хора! Аз съм Лана, а това е моята приятелка Вики. И може да я последвате в нейния канал. Ще оставя по-долу линк за канала им. И добре, да. Днеска, както се разбрали от нещото за клане, ще правим предизвикателства с храна. Храна, да, обаче ще трябва да се затворим очи, да опитваме и да познаваме. Ще има пет хубави и пет гадни. Да. Така. И... Добре, нека да започваме. Така, и да уточним. Да, че в този клип аз на нея ще й давам моите съставки, а в нейния клип тя ще дава нейните на мен. Да. Добре, ето го тоя шал, с който ще се завързваме. Добре. Да, чакай да е ти. Чакай. Аз мога да ти го направя. О, мале. А, така. Виждаш ли нещо? Не. Окей. Значи сега ще го завържа. Между другото, както сте видели, вкъщи сме. Да, обаче имайте предвид, че ако нещо така... Така, добре ли ти? Виждаме се пред камерата, да, муцка ми е. Да, вижда се. Аз чакай, вържим още един път. Окей. Чакай, ще се вържа. Само за фон да сложат свет на лампи. Ей, мутка. Okay. Чакай, аз се вързах още един път. Окей. Добре, аз мисля, че първо трябва да започна с гадните, защото после ще се оправи вкуса. Добре, това ми харесва. Но преди това ще взема една купа, за да може, ако и стане гадно, да... Бле! Хайде. Така, взех турбичката. Да. Вижда се. И сега... Тук... Започваме с гадните. Първото нещо. Сега няма ти, аз ще го съдам. Това е лук. Браво на теб. Познава го, защото винаги лука толкова хрупка и съм опитвала, когато мама го прави. Не е никак вкусен. Поне взели вода, бе. Не. Добре, да бе. После ще пиеш. А? После ще пиеш. Добре. Сега да покажа следващото. Отваряй тая фужица. Само закривай нейлона, за да не се вижда. Кимион! Браво, бе! У нас го питвах. Чакай малко! Закривай да не се вижда. Така, сега продължаваме нататък. Твоите са по-гадни, нали? Едно от тях е най-гадно. Следващото е това. Не знам дали ми разчитате, но... Аз не знам дали ще го познаш, защото тук има много хубав. Отваряй. Горчица. Закривай! Какво? Горчица. Горчица. Ау! После хубаво виждаш, ще ти оправят вкуса. Спокойно. Така, следващото не вижда ли си плика? Не. Обаче се чува как плюеш. Така, следващото... Няма как да ми разчетете, но да, горе да му. Така е изглежда. Не, малко е киселка са. Айде, отвари. А? Закри. Ако ще плуваш. Това знам, какво е обаче, не мога да се сетам. Оцет? Не. Знам какво е. Какво е? Ама това имаше течно нещо, нали? Има течно и има... Айде, има и... подправка. Тя не е точно подправка, но да. Подправката е сол. Да. Едното е сол, а другото е... Яли сме го със сърца. Ох, чесно сос. Такова да е. Соев сос. Да. Ау, и последното ми гадно нещо е наистина гадно. Така че се подготви да плюеш.
Но не знам дали е по-гадно предните. Не знам. Така. Ето, няма как да ви го покажа, приятели, защото е течно и по-голямо става това е. По-голяма. Закрий, закрий! Уцет. И? Соли? Не. За чечубрика? Не. Не знам. Пипер! Червен пипер! Да, това беха гадните. Добре, ама това сега колко точки ще ме задеш? Трябва да си 4 половина, защото аз пожелнах едната съставка. Да. Добре. Такова е пликчето. В смисъл, смачкай го горе-долу, е така. Добре, не може ли има... Какво? Да спреш какво. Добре, след малко ще се върнем. Добре, спряхме на пауза, само за да пие вода. Да. И сега продължаваме с хубавите. Колкото но са хубави. Само едно, не знам дали ще ти хареса, но все пак. Ами аз така мисля. А сета, после ще го видите в нея мирише. Вижте, това е... Не знам, ако не знаете, е ваш проблем. Отваря зада. Ябълка. Е, да. Ми да, трябва. Добре, следващото нещо... Чакай първо да задържа ябълката, да. Беше вкусна, много вкусна. Току-що е купена. Току-що. Не, честно, на пазар. Добре, да. Сега, следващото нещо, няма как да ви го обясня какво е, защото тя ще чуе. Обаче, ако се сетите, ще е много хубаво за вас. Не знам как да го... Айде, отвари. Това е някакъв бомбон. Не. Близо си има, не е бомбон. Смуче се. Да. Я и карамел. Не е карамел. Това не е бомбон. Ама е сладки. Ама е захарно нещо. Не знам, че е захарно нещо. Няма такъв бомбон. Толкова... Булкче е така, малко булкче. Не. Не е бомбон, никакъв не е бомбон. Не знам, че не е бомбон. Не знам какво е. Близалка! Натружена близалка. Макар близалка никога не съм яла. И тя от джем. Не съм си взяла така, когато ходих явно. Е. Чакай. Ако искаш вода пий, за да ти се оправи вкуса. Да, ще се. За да може да разпознаш. Да. Дай после на мен. Да сложа. Така, аз през това време си покажа следващото нещо, какво е. Не знам дали ще й хареса, но аз обичам такива работи. Да беше започнал първо с него. Не чакай, че ми полепна това. Мърз го остане. Защо се пършиш? Подпря се спокойно. Добре. Сега, ето го отново следващото нещо. Салам. Еми да. Ама харесва ли ти? Mm-hmm. Значи съм оцелила. Да, докато тя го сдъвча, ще ви покажа следващото нещо. Обаче, ти ще го познаеш какво е, обаче и следващото нещо ще го познаеш какво е, обаче искам да ми кажеш какъв вид е. С какво вътре, какво има в него? В смисъл? Значи, ако не го познаеш, даваш половин точка. Да. Да ми го затвори от тебе. А тук завърта леко. Ето. Вижте колко вода изпих. Цяла чаша. Няма от какво е. Шоколад какво. Няма от какво е. Какъв вид е. Шоколадов? Ама, не имам.
С бомбони ли е? С тъмен шоколад ли е? Млечен ли е? Млечен шоколад. Е. И последното го нещо ти наистина много ще го харесаш. А, чакай. Пив, да. Аз тази вода се усрях. Когато ми трябваше загарните неща, не пиха, ама сега ще пия. Ето така изглеждам. Дори да си взема една вода. Не. Ами. Те бон апети. О, благодаря. Това ми го давам, когато дойдех на нас. И това не знам как се казва. Едно кръгличко. Да, ги вречета се казва. Да, ги вречета. Много мито. Добре, сега може да си свалиш вече. За едно изгрязваме на свят. Ами дано да ти е харесало. О, колко ги връща. Добре. Близалка, Йоли, близалка. Дори не разбах, че е с червен вкус. Червен вкус. Ягода. Добре. Ягода. Ягода ми. Колко беше, не знам. Не, я. Добре, хора, да не ви е харесал клипа и само и само заради горчицата дайте един тънзъп нагоре. И се абонирайте за канала ми също така, коментирайте, харесвайте и елате да видите моя клип. Клип, да. А, тъй като не знам къде се поставя така за клипове, просто ще поставя линк по-долу. Да, Вики за Василинова се казвам, но английски. И така, добре. Чао, хора! Чао!